Търсиш идеалната шейна? Представяме ти шейните Стига. Скандинавско качество, метална рамка и спортно управление, създадени да издържат и да впечатляват. Бърза реакция, отличен контрол и стабилност дори по груб терен. Плюс надежна спирачка за спокойствие при всяко каране. Различните модели предлагат различно усещане. Snow Racer е перфектната шейна за семейства, за подарък или за всички, които искат най-доброто. Supreme GT е подсилен премиум модел с амортисьор за по-гладко каране. King Size GT – XL рамка с голяма седалка, идеална за родител с дете, издържаща до 120 кг. SX Pro – спортен вариант с BMX кормило за по-агресивно управление. Snow Power – лека детска шейна с кормило и спирачка за по-малки. Да, забравих! Имат и скутер с регулируемо кормило за по-големи деца. Различни цветове, модели и стил, които са обединени от едно – безкомпромисно качество. Избери и поръчай своя модел сега и влез в зимата подготвен. Може да ни намерите онлайн или във физическия ни магазин БГ Хлапета Игри на открито на булевард Андрей Ляпчев, 57.